От вече близо 10 години Мирослав активно се бори за решаване на проблемите с въздуха в Русе. Категорично е против инвестиционните намерения за изграждането на Елеярна в града. Русе не заслужава такава съдба, да бъде обгазяван, да има болни хора, болни и деца, вечер да спиме на затворени прозорци. Според него, ако бъде изградена нова Елеярна, тя само ще задълбочи проблема с мръсния въздух. По последни проучвания от март 2021 година, Русе е в топ-3 по замърсяване на въздуха в страната. Едно, че няма как да се контролира това, което се изпуска, дали ще има филтри, дали няма да има. Всичко е на доверие. Община Русе също е против изграждането на завода. Въпреки уверенията от страна на инвеститора, позицията на кмета Пенчо Милков след общественото обсъждане остава непроменена. В случай, че експертният съвет даде положително становище или директора на регионалната инспекция издаде такова решение след това становище, смятам към настоящия момент, че трябва да се оспори каквато възможност има в закона. Испанската фирма отказва предложението на общината за постоянен мониторинг на дейността им, за да се види какви вредни вещества ще се отделят в атмосферата. От двете страни, на източно и западно промишлена зона, хващат като менгеме този наш красив град, като менгеме го притискат със своите промишлени производства. И знаете, че аз съм го казал неведнъж, с разрешаването на тези химически производства ние се превръщаме отново в долината на химията. След приключване на всички процедури от РИОСВ Русе ще имат 45-дневен срок да се произнесе дали в града ще има нова Елеярна.